И здравейте, аз съм Ангел и в това видео ще направим Brawl Stars Bingo, в което ще трябва да убия 10 бролери по списък за 1 час, и то с бролер, който го купих специално за това видео, който беше преди около седмица-2 на промоция и като цяло го купих точно заради това видео. Само момент, така, добре. Ето го и него. Поиграх малко с него, отколкото нали да го тествам, но като цяло го пазах за това видео. Видеята ми за момента ще са без фейскам за определено време, но като цяло всяко видео ще старая да бъде интересно и да могат да го гледате. Скоро между другото ще взема и Аш и с него мислям да направя видео, като и в следващото видео ще е на LEGO Ninjago Shadow of Ronin епизод 2, в който вече ще преминем към много по-добри мисии. Нека направо да започваме. Значи имаме 1 час, само да видим часа колко е. Значи 11, ние точно в 12 часа трябва да сме приключили. И ако по случайност забравя някой бролер от списъка, просто накрая в клипа ще ви покажа кои съм убил, дали съм успял да изпълня предизвикателството или не съм. Нека просто вече да започваме играта и нека да видим сега. Тази май не беше от тия бролери, къде трябваше да убия, не знам, не съм сигурен. Ще убия двама наведнъж, добре. Не, той я уби, добре. Аз убих тая. Забравих името е майка му стара. Нани го има в списъка, ма не съм много сигурен. Така се тая. Като цяло, ако съм убил до сега някой, просто ще ви покажа как нали го зачертавам. И така нататък. Вие ще видите кой съм успял. Добре, Гриф е от тия къде трябва да убия. Не! Дай по-бързо бе! Добре. Добре. Дай му стар Аш не съм сигурен, може би от тези бролери къде трябва да убия, но трябва първо да си хилна малко. Добре. Айде, трепеме те Аш, добре. Даже тук бяхме едно в едно, добре. Така, значи тук съм сигурен, че поне един имаме, който беше от списъка. Не знам точно колко са, просто вие ще видите списъка и кои са зачертаните. Не! Къде е Роса? То мръсен пингвин ма гони. Бегай тук. Добре, чакай да бегам. Така ще стрелям отзад, за да видя дали не е тук. Добре. Надявам се видеята така да ви харесват без фейскама, макар че не кой знае какво. И така. Добре. Чакай. Добре, бомбите малко ще ви вземат, да. Добре, убих я. Този бролер от бая време го исках и бях го взел точно за този клип. И така. Един от бролерите, които си спомням, че имаме е Франк и она лицицата Лили ли беше, забравих. Но имаме и нея, нали, като за списъка. Така. Аш отново. Аш на 10, майка му стар. Аш на 10. Майко мила, аш на 10. Добре. Бул убихме, не знам Бул дали е от това. Байрон. Не знам кои са от списъка, спомням си много малко от тях. Спомням си към 3-4. Скоро ще има на Shadow of Ronin, ще има и много нови порейци за видеоигрите. И така. Поко, не знам, май беше от бролерите, не съм много сигурен. Добре, хвърляме това, добре. Леле, рак. Аз в момента съм на малки ранкове и ми давам с някакви слаби, което е добре. Си сутрешната награда, добре. Дали е? Добре, момент само. Така хора, влезнах в другия си акаунт, в който имам джемове, за да взема тази печка. Само да видя шопа.
Имаме Стю, но аз Стю ги имам в много други акаунти. Добре, значи... Уй, този... какъв скин на това... На Роса. Не знам. Добре, взимам този бролер. Взимам го. Значи купуваме печката. И ще има видео с като цяло... Да, забравих, аз не съм видял анимацията тук в този профил, така. Значи сега ще го подсиля доколкото мога. Добре, до 6 ми е. Така, значи, ако искате, мога да направя и друго бинго или някакъв друг клип с предизвикателство на Brawl Stars, за да го изпитаме. И като цяло и този бролер остава за видео. Вече в този акаунт имам 47, в другия имам 50, ако не се лъжа. Чакайте, сега ще ви покажа. Без един бролер, тук имам 49 бролера. В момента това ми е акаунт с най-много бролери. И да, като цяло продължаваме предизвикателството. Трябва да съм добре. Имаме бая време по принцип. Имаме 50 минути там, 50 и колко. В смисъл цял час имаме, така че мисля, че ще мога да го изпълня това предизвикателство. Това не съм сигурен, може да го има списъка между другото, не съм сигурен. Просто повечето ги забравих кои бяха. Не, как моят човек? Добре, поне да той е от списъка човек. Така, видях кои са бролерите и за момента съм убил 2, Аш и Гриф. Най-труден ще бъде за убиване Франк и 8-bit, поради причината, че почти никой не играе 8-bit и много трудно просто ще намеря да убия 8-bit. Франк ще е по-лесен, защото много хора играят с него. Не. Не. Добре. Аре бе, малко Сополанко. Аре бе. Но той малки бие много бе да го еба. Джин го няма в списъка. Добре. Роса я няма. Роса мога да стоиш там. Добре, убихме Роса. Бегайте от тук бе, шамандури! Бегай от тук бе, шматка! Гриф! 6 на 6. Пускаме и това. Добре, убивам. Стига бе, човек, как така? Така. Добре, това е шанс. Добре, Джин е убит, така. А кой го стреляше откъде? Колет! Тя е в списъка. Добре, първо ще убия този. Колет е в списъка. Колет трябва да убие задължително. Добре, убиваме. Добре, остават само още 7 да убием. Колт. Добре, Колт е лесен принцип. Отблизо... да. Добре, Мелани. Няма да ми избягаш. Или ще ми избягаш. Не, няма. Добре, убих я. Добре. Така... този... Да, този ма от списъка, човек. Добре. Не съм сигурен дали беше от списъка. Май беше, но не съм много сигурен. Добре, преминаваме към другите модове, защото тук много малък шанс да видя 8-bit или Франк горе-долу мога да го видим, но все пак. Чакайте да видя тук какво има. Добре, отваряме Rare, разбира се, Rare, най-хубавото, Rare. Така, имаме... човек, това скин много го искам. Това с планктон е много добро, човек. Как мога да ги турат на тия цени, бе? Да ме карат верно сега да дам 50 ля за скин. Ще изиграя 2-3 игри в Dual Showdown, защото там като сме един вид комбина, има повече шансове за различни бролери. Така...
Yes! 8-bit! 8-bit! Добре, това мога да ми е единствения шанс да го убия, защото не ми се вярва, нали, много хора да играят с него. Аз задължително трябва да намеря 8-bit. Не, това са другите. Тях ще ги оставам. Къде е 8-bit, бе? Той педал къде се скрил, бе, брат? Ай, моля се, че ми трябваш. Ей, тук, че... Майка му стара. Къде е 8-bit, бе, човек? О, добре! Не! Човек мога да убия 8-bit. Ако и този педал не беше умрял... Не. Имах... Ей, още един! Добре, това ми е шанса да убия 8-bit. Просто 8-bit за мен ще е най-труден в списъка, тъй като... Нали, много хора не играят с него. Така, добре, аз се насочвам директно към 8-bit. Не! Човек! Как мога? Той ме уби, не аз с него. Искам да убия 8-bit. Така... Не, това не е хитро, къде? Добре, хвърлям. Не, бе! Ай, педал! Скап! Заради теб си схвих това. Не, този го уби. Човек! Трябва да убия 8-bit. Това е мега гадното. Добре, поне ще вкара... Не, добре. Дай. Не, човек. Поне дай вкарай гол, бе, брат. Поне нещо хубаво да има. Да, с 8-bit определено няма да мога да успея така. Добре, имам шанс. Добре, поне вкарах гол. Сега, ако мога да убия и 8-bit, той да се насочи право към мен. Това е идеално! Не! Брат, толкова не съм желал да убия бролер. Разбирате ли го? Не, брат! Победихме, трябваше ми още малко рано. Добре, имах... Чакай, имах шанс да убия 8-bit, даже задайх. Не, човек! Как стана това, бе? Колет вече я премахнахме. Тия двамата педали не съм сигурен дали ги имаме в списъка, но да ги имаме. Но човек, 8-bit беше толкова близо, човек. Човек. Тия двамата педали, само аз да питам какво правят. Единият седи като малумник. Опита се да вкара трикшот. Но не успя. Не! Така, фърляме тук. Не, бе! Какво правите, бе? Той е еднорога или е бавно развиващ, или му е слаб нета, както на мен доста често ми се случва. Кър 7! Не! Какво станал, е мой? Айде, бро! И той е стар плеер, добре. Колко си убил, Ут? Не, бе... Добре, дай. Трикшот! Айде, духайте. Така, давай. Добре. Изпепелихме ги всичките. Добре, Биби, в теб е надеждата. Вкарай им го. Да. Много така... Много раз така го правят на мене. Така, да изчака да се спални пред вратата. Стига толкова от това мото. Мютик! Отваряме Мютик! Сектир, той скин го имам вече, бе. В другия профил, моля те се. Не. Не, бе, как мога, бе? Как мога и той един педарас тук да ме вземе 8-bit? Дай! Добре. Поне тук ще свършим бързо. Тук ще играят 2 игри, 3. Сектир, бе!
Добре, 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 добре. Дай, Поко! Поко! Поко или Лионел Меси тука? Поко! Поко ще вкара ли победния гол, Поко? Така. Май няма. Центрира. Поко ще вкара ли? Ще вкара ли Поко? Не. Няма. Не, бе. Ай, моля ти се. Не дай така. Добре. Така, пуснал съм и малко звука на играта, тъй като да не стане като предния път, когато снимах едно видео. Евентуално почна звукът и всичко да ми засича и нищо не се чуваше, нито моя глас, нито играта. И нали, поне да знам. Не! Ай, стига, бе! Дева, мамо, дева. Добре, убихме копия. Не, бе, как мога бе и мен да му убият, бе? Ай, какво става такова? Добре! 8-bit! Добре, човек! Добре, тук имам поне 2 шанса да го убия. 8-bit е мой! Никой да не го пипа! 8-bit! Идвам за тебе, педал! Не, бе! Не! Човек, трябваше му още един удар! Трябваше му само още един удар! Кой е това, бе, брат? Цял ден се опитал да убият скапания 8-bit. 1-1 са! Трябваше аз съм в 1-1. Поне моля ти се, уби го. Добре, останах. Добре, браво. Поне взехме. Дано те да, ако нещо, аз умра, дано другият отбор да вземе победата, защото поне да имам още един шанс. Добре, стреляй! Не! Айде стига, бе! Моля ти се, не! Добре, поне това. Добре, имам още един шанс. Така, 8-bit е в тази посока. Аз пък като пак минах. Не, вече нямам никакъв шанс, човек. Добре. Така. Добре, пускаме това. Не знам тия дали са в списъка, защото не ги видях. Добре, значи имаме Нита, Рико, не съм сигурен, май ги няма, нито един от тях. Така. Не, тук май няма никой от списъка е дева. Добре, значи тук май няма какво толкова да ми пука. Добре, това ще ми си очевидно. Така, добре. Аре бе, стреляй, бе. Това е мега дразнещия. Чакай, тук ще има ли буря, бе? Тук би трябвало... Да, има буря, добре. Освен да го изчакам, нали, малко. Не, то ми трябва само още един удар. Но, това няма да стане. Добре, убих го на косъм. Така... Сега какво ще правиш? Трябва да стреляш и ти.
Путьо. То путьо ли е? Да, остана си пусто. Е така супер, ще ми сипе. Ще ми сипе този педал. Добре. Добре. Добре, бурята идва, така че той е освен да излезе. Няма друг кът. Не дай бе. Уху, не му оцели. Аре бе, аре бе, аре бе. Не. Добре. Не. Изсипах. Това беше мега добро. Така. Добре, опитва се скришно да ме търси такова. Ма няма да му се получи много. Трябва да си мъж едно в едно. Не скришум, като мишка. Пух, рататуй. Добре. Мина. Добре. Не! Ей, сяти се. Така. Аре. Ела ми бе. Добре бе. Виж, ела едно в едно с Шели. Ще ти сипеме как си трябва. Така, сега. Да. Добре. Изсипахме го. Така. Взимаме обаче Аш. Така. Аш, let's go! Мютик! Окей, нека да натиснем Мистер Пи. Да, Мистер Пи проще. Да я знам. Така, и официално имаме 50 бролера. ОМГ, 50 бролера, човек. Имам и Аш. Така, значи ще има видео за Аш. Със сигурност. 50 бролера от 83. Значи, може би, аз най-много искам да имам от тези къде не съм. Може би Санди искам и Амбър. Да, Санди и Амбър може би най-много искам от тия, къде нямам така. Колко време? Имам 8 минути. На дуел спробвахме. На Hot Zone. Чакай, аз имам ли го на... Не, аз някак. Това е от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате. И за следващото видео за Brawl Stars евентуално ще пробваме Аш и другия бролер. И да. Също така, следващото видео, в смисъл след това видео, е за Lego Ninjago, така че бай-бай.